за всички от групата. Я да видим сега какво има в трезора на сводника. Преводач от влашки, 3 чифта бели прашки. Опа! Снимка на разташки. Бабата сукманя, 2 бурканя бамя. Договор с парка, пише 200 марки. Бронята от кията и велинчикията, вазелин от бело доматито от село, косми от краката, ба Иван Мадята, гащите на Веско, Пентрубине, Чаушеско. Нови летиджанти, туби лубриканти, злато на кюлчета, долари санджета, кучи, косми кучи, ританки за внучи, снимки на активните, 4 гуми зимните, гащите на детелинката, рижавия снимката. Мъза, тапа за гъза, сутиен от Бобчева, черни тънки токчета, потник от Хава и дилдо от Дубай, хапчета за стрес, манди от Алиекспрес.